Тихо. Това нормално ли е според вас? Сега какво ще да правиш? Не се бавим нуждае. Ама кода ли се забравя? Гледай, сега се обкапа в торта. Къде ма? Е, тук. Митко не снима вече, защото много се излага малко. Стига толкова. Дай да снимам в профил малко. После искам клипчето. Си го гледам като за видео за Англия. Тъпча ти, че не мога така да се смееш. Диши, бе. Майко, виж как ми смеят. Защото ги ядче не могат така да смеят, като мен.